Урок по история на България. Както знаете, България е създадена 681 от един пич, то се казва Аспарух. Има Аспаруховия мост, така тази че Аспаруховия мост го е създал малко след като се е установил тук. След това се го реставрирали по така хубав начин и сега се изглежда в това нещо. Във Ваната. Мисля, че знаете този исторически факт. Така, няма да говорим за Аспаруховия мост, за да не взема да се обърка нещо. Те ще говорим, че тя така Аспарух идва от Стара Велика България, там е бил баща му, Леля Чичо му, всичките са били там. Кубрат се казва баща му. Та ги е събрал един път всичките си две, каза, слушайте сега малки пишлеменци, че щупим ръчичките. Обаче не ме щупил ръчичките, за някакви пръчки там, някакви... Не знам какво е взел, нещо някакви пръчки е взел и не можал да ги щупи, казал е това. Да. И вика, ако сте заедно, вика, няма да... не може никой да го причупи. Вика съдба, ще седите заедно, обаче тя не го послушали и всеки е фанал на лево, на десно, някой му вика изток и запад, аз му викам лево и десно. Не се бъркам, че някой път му съм бъркал. Абе, най-лесно с едно ислама и това е. Пак се обаждате, не ме бърка си, че се е лево. Всеки фанал на лево на десно, това Аспарух казал майната му, нали, и тръгнал на клон на юг. И клон на България, нали, клон на България. И стигнали до устието на река Дунав. Както виждате, това е река Дунав, защото всичко е синьо. Река Дунав тук. Прелива. Прелива. И те почнали да плуват. Еснали в река Дунав. С конете. Магуро. Магуро. Шаманите. Магуро. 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 Резолатори. Вълшебната катерица Беатрис, която помагала на целия български народ. Това са други неща, с които няма да се отклонихте се, колега. 6,80, някъде там византийците казали, тия са големи пичове, дай ще ги признаем и там 6,81 решили, че това е по принцип. Някои други мислят, че е по-рано, някои, че... В науката различните автори поддържат различни концепции и теории. Ученици. Да знаете. Така че, какво да кажа? Колега, уморихте се, почилите се малко. Не е лесно да се преплува Дунава, моля ли се? Мислите, че е лесно да се преплува Дунава? Не е лесно, колежка. Не е лесно. Аз съм излекувал. Няма. Извинете, ще имам малко. Натрапчеви, мисли. Отклонения. Няма отклонения. Извинявайте. Аз съм все пак с биполярно разстроен. Личностново. Както и да говорихме за история на България. Мисля, че горе-долу някакви въпроси да имате до тук така изложеното изложение. Не. Беше ми трудно да преплувам Дунава. Ще се кажи, моите момиче. Въпросче, кончетата. Какво за кончетата, бе, моите момиче? Ходи питай госпожата си. Извинете, аз вкарах тук първи и четвърти клас да му обяснявам история, малко не са наясни. Да, изчинце. Добре, моите момиче. Добре, кончето има зъбки. Да, моите. Така, продължаваме с урока. Така, стигнахме до там, че нали знаете, че всъщност какво искате да говорим? Вие въобще, що сте тук? Що сте тук? Кой чука? Кой чука? Кой чука? Кой чука? Ей! Вие нещо сте си объркали професията, колега. Васко, сред. Трябва да кандидатствате в надпис. Извинявайте.